Чего игра? А сам игрался. Не вернут игра и после игра Чакай вече, не даваш право да ама не ги дава за... Чего ги дава за чакаме? Нямаш причина да ви играе. Играв от валето, защото нямаш причина да му После игра. Вот валет. Как да не е вярно? Фанавет имаш много лесно. Фанак с валето игра. Значи Фанак с валето имаш една игра, не по валето. Няма че Фани с валето как ще ядиш? Ай, играх там малко по-тоня, професор. Всички се опитвали. Той има 5 пики, няма да си не ги и си играе купа на това. Аз не играх, защото играх. Чего это? Вы беседуете?